Сега ще ти покажем как можеш да следиш какво се случва в магазина ти още от първото меню в административният панел. Най-отгоре в полето можеш да следиш броя поръчки в магазина, незавършените такива, наличности по продукти и общо клиенти. На диаграмата, на която модифицирайки период по желание, виждаш ясна тенденция за продажбите и приходите си. По-надолу има по-подробна информация за общия приход от поръчки, техния брой и средната им стоеност. Пак тук можеш да видиш нови потребители, броя на всички клиенти и колко от тях са новорегистрирани. Ще искаш да обърнеш внимание на кръговата диаграма дясно. Първото, което ще забележиш, е статуса на поръчките си. Така, например, ако превишат отказаните поръчки, ще знаеш, че трябва да направиш нещо по въпроса клиентите да завършат поръчките си. След това можеш да се ориентираш коя категория продукти в магазина ти се продава повече от друга и да фокусираш още внимание там или да преместиш фокуса другаде. Ако имаш различни марки, пак от тази диаграма ще знаеш коя предпочитат клиентите ти. Ако продаваш зад граница пък, можеш да следиш международните си поръчки. Нещо много полезно тук е това да видиш кои клиенти са по-активни – гостите в магазина или регистрираните такива. И накрая, но не и по важност, чрез последната опция тук, виждаш кои методи на плащане предпочитат клиентите ти. Така можеш да модифицираш едни за сметка на други или да запазиш всичко по-старому. Топ продуктите и топ клиентите ти са изведени в отделни полета под изброеното до тук, за да имаш поглед над най-силните си оръжия. Точно до тях вдясно можеш да видиш до какъв етап най-често стигат клиентите ти, когато добавят продукти в количката и тръгнат да финализират поръчката си. По този начин можеш да набележиш и коригираш маркетингова стратегия, която да увеличи финализирането на поръчките. В долната част сме направили интеграция с Google Analytics, която е активна за всички пакети освен стартер. Според периода, който те интересува и си задал по-горе, можеш да видиш следната информация. Показвания на страници, общо сесии на клиентите ти и тяхното средно време в магазина. Имаш информация за всички потребители и за това колко от тях са нови. Важен показател е степен на отпадане, който е желателно да е възможно най-малък, който показва, че отпадналите потребители са малко. Още можеш да видиш органични търсения и средната стойност на продажбите си. До тази информация виждаш диаграма, на която следиш своите потребители, отделно и по групи. Според това дали са гости или регистрирани в системата на магазина ти. Така имаш цялата ти необходима информация, селектирано и достатъчно ясно, за да не ровиш надълго и бързо да следиш всичко, което се случва с твоя онлайн бизнес. Защото с CloudCard е лесно.